колеги, обект на сесията е представяне на случай от клиничната социална практика, който е супервизиран от мен, Силвия Крушкова, главен асистент доктор в Русенския университет, специалност клинична социална работа. С мен днес са колегите, които са работили по случая или казуса, така наречения СМЛ, на името на субекта. Давам думата да се представят. Аз се казвам Зорница Димитрова, социална работник съм в Център за психично здраве от Русе. Аз съм Сирена Григорова и работя в Център за настаняване от семейен тип Света Петка в град Русе. Преди да навлезем в съществото на случая, искам само като супервизор да кажа няколко думи, които ще бъдат важни за колегите, които ще гледат настоящата сесия, че колегите клинични социални работници са направили една много добра, последователна клинична социална диагностика на случая, което им е помогнало да предприемат следващите клинико-социални интервенции по случая. Сега накратко ще дам думата на Ирена да ни запознае с самия случай. Касае се за жена на 40 години. Родителите умират, когато тя е на 20 години. Диагнозата ѝ е леко умствена изостаналост и параноидна шизофрения. Не учи в помощно училище, но не успява да завърши основното си образование. И след смъртта на своите родители, тя е настанявана в различни социални институции. Когато навършва 27 и 8 години, тя на една своя разходка в парка среща своя бъдещ съпруг, който е доста по-възрастен от нея, но е също с психично заболяване, биполярно ефективно разстройство, и сключват граждански брак, след което излизат на квартира, заживяват заедно и оттам започват вече проблемите, защото не съумяват с парите, които имат, да организират своя живот и започват да живеят заедно вече в социални институции. Били са настанени в приюта, а от 2 години са настанени в Център от семейен тип за лица с психични разстройства Света Петка. СМЛ е интересна като личност, защото за всяко едно нещо в своето поведение тя вини родителите си, не търси причината в себе си. За нея главно живота се свежда до това: ако имаш пари, значи имаш пари за цигари и кафе и всичко друго е наред. Тя твърди, че е родила син преди доста години. Неговия баща бил един известен турски певец. И сега много често, когато гледа сериалите по телевизията, и тя казва: да, ето тази песен и изпълнява моя бивш съпруг. Това е някакъв вид фантазия от нейна страна. Не обича да полага грижи за личната си хигиена, не обича да полага грижи относно хигиената в стаята или някакви грижи за съпруга си. Благодаря. Първите стъпки, които бяха направени по този случай? Като за начало СМЛ беше регистрирана в бюрото по труда като безработна. Беше включена в програми за обучение за работа в екип, както и в обучение в шивашките си умения.
завърши успешно курса за шивашки и си има свой документ. Въпреки че не си завършила образованието си, самия появяваше, да не казвам, обекта проявява интерес към четене и писане и затова така в следобедните часове и другото свободно време с нея се занимават хора да чете, да пише, включва се в образователни програми, също така да може да говори правилно, да пише съчинения, молби, било за работа или за други неща. Сега може да чете приказки, обсъжда като гледа програми, филми. Не може да готви, но проявява интерес в готварските умения. Включена е в такъв клуб готварство, където се учи да приготвя различни ястия, да сервирва, да почиства след това, да пази хигиена. За момента мога да кажа, че има голям напредък в тези умения. Изявяваше желание да ходи на работа, но тъй като отчитаме факта, че тя бързо се изморява, бързо и лесно се изморява, затова става много напрегната, става нервна и се беше взела решение тя да бъде включена в дневна работилница в Център за психично здраве, където посещава всеки ден и до ден днешен. Благодаря. Супервизията се случи по средата на работата на колегите по този социален случай. Те бяха свършили вече доста неща. Един от въпросите, който поставиха на първо време, че имат нужда от поглед отгоре, което е една от основните идеи на супервизията. И пред вас ще представим едни от основните въпроси, които бяха разисквани по време на супервизията. Имахте ли усещането, че това е труден случай, когато започваше самата клинична социална диагностика, когато се оформяше стъпка по стъпка стратегията и коя точно интервенция да се избере? Случай не е никак лесен и аз специално гледах на този случай по-скоро като някакво предизвикателство. Дали ще се умея да помогна по най-точния и правилния начин на нашата потребителка и много внимавам да не допусна някаква да е грешка, защото интелектуалното ниво беше много ниско и трябваше много обяснения, насърчавания, продължителна системна работа, за да достигне и да озрее някакво решение в нея. Искам да отбележа като супервизор, който подкрепяше колегите, че много при диагностиката специално колегите са обърнали внимание не само на умствената недоразвитост на субекта, но и съпътстващата в чисто клиничен аспект психична болест. Това до момента е отчетено и много добре сработено, дори с последното решение, което колегите са взели, да е включена в дневната работилница. Защото самото психично заболяване предполага, че тя трудно се изморява, напряга, изнервя, така и в защитена среда би се чувства по-добре, така не би застрашавала околните. Възникна и въпроса дали колегите са очаквали съпротива от страна на субекта, който е. Да, предвид нейното заболяване, пред това, че тя
в повечето случаи непредвидимо. Какво ще направи, как ще реагира, тревожна, има моменти, в които е агресивна, но с много разговори с нея, малко повече работа, успява да се постигнат добри резултати. Да кажем, че в момента е включена в подготовката на коледния пазар. Поощрява се, ходиха на екскурзии. Не само тя, но и другите потребители. Колега, Доларна, на други места, извън града. Ходиха на море и това беше първото им посещение на море. Така, доста положителна емоция за тях. И това, което беше характерно за Семела, е, че тя, като й кажеш нещо да направи, първата й реакция – не, аз не мога. И след това започват обещанията. Всичко си идва на мястото, но това е първата реплика. Не мога. По време на супервизията вие поставихте така друг много важен въпрос по принцип, който така касае клиничната социална работа по случая. Това е с определене на границите. И ще бъде интересно за колегите така, да чуят по какъв начин се случи това. Семел имаше необичайно чести тежки изблици на гняв. Много трайно и силно изразено неподчинение. Често беше страхлива, нерешителна или пък срамежлива. В началото дори не искаше да отиде при личния си лекар. Това тя може да го направи. Често пъти ми беше трудно да я убедя да свърши някои от тези дейности. Границите по принцип трудно се поставят, първо, защото аз също съм жена и понякога нашите виждания се доближават по някои въпроси все пак, но от друга страна ме дразнеше факт от това, че тя не оценява това, което им се предлага. Не винаги го оценяваше, защото те не полагат абсолютно никакво усилие и много често смятат, че ето виждаш ли, някой е длъжен това да го свърши, без те да се постараят. В принцип, границата много трудно се получава. Но въпросът е, че ви имахте усещане по време на цялата супервизия и в момента отчитам такова, че граници са поставени и сте се справили. Добре. Все пак те са наши потребители и наши пациенти, а ние сме от другата страна. Хората, които трябва да им подадем ръка и да ги напътстваме какво да направят. Така, как интересно е да коментираме, как се справихте с факта, че нейният съпруг също е с психично заболяване? Същия начин, с много разговори. Той също на моменти и често проявява агресия. Той също като не е, както каза колежката, смята, че всички са им длъжни. Не трябва да се включва в нищо. Не трябва, като събират средства, да закупат материали, че не дължат нищо, че не трябва да плащат, че всички други са им длъжни. Но по същия начин, като се водят така доста разговори с него, се стига до един момент, който той започва да се съгласява с правилата, които трябва да спазва. Там тези взаимоотношения са много сложни, защото съпругът ти много често полага забрани. Че тя няма да се включи в някоя дейност или че тя няма да направи нещо. И то защото неговото виждане, аз много пъти съм разговаряла с него, че жената се намира на някакво много ниско стъпало. Най-напред е мъжа в семейството, каквото той каже, това ще стане и тя трябва да му се подчинява. Общо взето сте работили паралелно и с двата субекта. И тук е момента да отбележа, че когато така влязох да работя по този случай с колегите, другото, което така е
много важно въобще в клиничната социална работа. Това е оценка и на подкрепящата или неподкрепящата среда. И от тук възниква един друг въпрос. Колеги, дали в вас е назрял въпроса как да продължа по-нататък? Защото много от колегите, които влизат в работа под супервизия, си питат как да продължа нататък. Той винаги съществува този въпрос. Как да продължа? Но с помощта и на лекари, на специалисти, обсъждаме случаи, не само този случай, всеки един случай, получаваме някаква насока за допълнителна насока как да се работи с такъв вид потребители, пациенти. По принцип е най-лесно да кажеш не мога, отказвам се, но тогава този човек на кого го оставиш, кой трябва да работи с него и да му помогне. Ако ние не протегнем ръка, го обричаме той да бъде на улицата и да се върне. Ако мъничко сме постигнали, ние директно го оставяме да се върне на изходното ниво, където е бил. Защото при него е винаги подкрепа. При повече няма друга подкрепяща среда, само нашата, на работещите, на потребителите. Нямат семейства, няма приятели, няма кой да ги подкрепи, да им кажат някаква помощ да ги изгледа. Именно с този въпрос пък можем да направим другия извод, че екипната работа е една от основните не само в работа в супервизия, но по принцип в клиничната социална работа. Почувствахте ли се по-уверени, когато започнахте да работите под супервизия? Един много често задаван въпрос, който има много важно значение, както за самия супервизор, така и за колегите, които ще пожелаят да работят под супервизия. Определено, да. Се чувствам по-добре и по-спокойно. Смятам, че всички колеги се чувстват по този начин. Да, защото е една подкрепа и на допълнителна насока как да се продължи работа. Да, по-спокойно, защото виждаш, че не си допуснал грешка, че работиш в правилната посока, което по-нататък и предполага и по-големи резултати. Срещнахте ли някакви затруднения при формулирането на въпросите, които бяха повдигнати за самата супервизия? Или те си излязаха от самия контекст на клиничния случай? Затруднения не. Не случайно го задавам този въпрос, защото при много от колегите, които работят под супервизия, едно от основните затруднения е това да формулират въпроса към супервизора, да формулират въпросите за супервизията, така че процеса на работа те сами си възникват голяма част от въпросите, които си задаваме, за да ги зададем, за да ни се окаже някаква помощ, някакво съдействие за продължаване в работата. Не съм имала колебания, защото във всеки един случай, когато работим, се коментира случая, коментираме посоките, в които трябва да работим, набелязваме някакъв план, в който трябва да вървим стъпка по стъпка, защото всичко не можеш и така за секунда да постигнеш. Бихте ли участвали за бъдеще като ко-супервизори в една групова, да речем? Предизвикателство. Като експеримент, да, предизвикателство. Защото не за първи път работите под супервизия. За вас не е нещо ново, това е доста, да не кажа ежедневно, но доста често
специално вие работите под супервизия, както и другите колеги, които работят в тези социални услуги. Добре. Така, като преди заключение да кажем, усещате ли някакъв прогрес в вашата така, професионална идентичност след този случай? Естествено, защото това е придобиване на опит. А с всеки един опит човек се обогатява, с всеки един случай. И естествено, това му помага за следващия случай при работата. Така и в заключение, защото така безгрешни професионалисти и хора няма, нали, ако имате определени препоръки, ще бъде важно както за колегите, които ще наблюдават тази сесия, така и за колегите супервайзери. Ако ви специално имате някакви препоръки, много така ще бъда доволна да ги чуя. Някакви акценти, които по време на работа са възникнали. Аз специално нямам никакви препоръки, дори точно обратното. Ви благодаря за това, че сте ни насочвали, че сме получавали някакви съвети или идеи за работа, защото за нас е ценно. Че не смятам, че трябва нещо да си коригира. Случаят на така субекта, който разгледахме, продължава да се развива с динамични темпове и така искам да благодаря на